se vai con il treno, se no vai a se no. О, пено, къде си ма? Разбраме се, доди ме, но чукаро, а нема никаква. Та съм станала рано. Опекла съм турта. Я имам овчар. Треба да го прикопим. Изпратила съм да отиде овчата. Е, се днеска сме си пали три бъдъня по 500 кила. Фино. Фино. Отврат заврат, отврат заврат на умазете. Точи. Точи. И викам така. Майко, ти баш не видиш, ама ще пипаш. И викам така. Пипаш. Поли, значи това съм я. Пущаш ме да точим. Ама ако набараш гащи... Да. Айде, дойдем на урока, че много се разприказваме. Проект «Валоризация на автентичната култура за трансграничен туризъм». Код на проекта 15-2-1-0-57. Проектът е финансиран по програма Интеррег VA Румъния България. Програма Интеррег VA Румъния България е съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Издател на клипа – Агенция за регионално развитие и бизнес център 2000. Дата на публикуване – юли 2016 година. Съдържанието на този клип не представлява непременно официалната позиция на Европейския съюз. Отговорност за съдържанието на този клип носят единствено неговите автори.